казвам се Атанас Георгиев и съм треньор в тенис клуб 1540. Традиционно в последните години през месец август се провеждат държавните първенства. В момента сме в Хасково, където тече държавното отборно първенство за юноши и девойки до 18 години. Финала при девойките между тенис клуб Черно море или Варна и тенис клуб 1540. А зад нас виждате момчетата на тенис клуб Хасково в полуфинална среща с тенис клуб Железничар. Този клуб в град Хасково бе създаден през 80-та година по много нехарактерен начин по това време. Град като Хасково, който никога не е имал тенис, направи най-модерната база, която и до ден днешен е една от най-хубавите бази в България. Причините са няколко. Доктор Касабян, всеотдайният спортен деятел на град Хасково и тогавашният първи секретар на окръжен комитет на партията Румен Сербезов, един модерен ръководител, много модерен ръководител, който самия той играеше тенис и искал да играе тенис в град Хасково, но кортове имаше в Димитровград. И това е една от причините в града да се намери место и да се построи тази база, и така започна тениса в град Хасково през 80-та година. Григор Димитров е от Хасково и той винаги ще остане от Хасково. Аз много се радвам, че журналистите в България казват хасковлията Григор Димитров. Радвам се, защото съм един от първите треньори в града. Радвам се, че имам дан в цялата тая работа в града да се установи трайно тениса и в крайна сметка през тези начални години, когато си мечтаехме за купи от какъв ли не ранки, беше доста забавно. Забавно, защото в града проштопуваше тениса, а сега града има Григор Димитров и всъщност е едно момче, което всяка държава, всеки град би желал да е негов възпитаник. Така че Григор Димитров със сигурност в Хасково е пример, със сигурност е помага много повече деца да желаят и да започнат да тренират тенис. Но аз говоря и от национален мащаб. Григор е знаме на тениса по света, камо ли в България. Да, помага ни страшно много. Дали съм оптимист за българския тенис? Да, разбира се. Цял живот работя в тениса. Няма как да не съм оптимист и да продължавам да работя. Знам, че има талантливи деца, знам, че има работливи деца, знам, че имаме със всеки изминат ден по-добри условия, все пак за упражняване на тенис спорта, така че съм оптимист и съм убеден, че
Григор и Цветанка Пиронкова в момента много, много ни помагат в тази посока. Все повече деца да желаят да играят тенис, а това е големия ни шанс. Всичко започна от 81-а година, не така? Наско обясни създаването на комплекса, по какъв начин и по каква причина е създаден. Аз съм един от първите възпитаник на това поколение треньори, когато присъстваха в Хасково. Той е един от хората, от които аз съм се учил. Наследих от него треньорската професия, както той преди малко каза, че много е важно един треньор да вижда, да усеща, да възпитава децата, което е едно от, смятам, най-нужното качество за един треньор да наследи от някой предшественик. Григор е роден 91-а година. Реално на 5 годишна възраст започна. Той всъщност израсна на кортовете. Всеки ден той идваше още като малък, 2-3 годишен. Давах му ракетата, занимаваше се на стената, давах му топката, с часове стоеше там. И без да му се обръща кой знае какво внимание. Но на 5 годишна възраст вече сформирах една група и те бяха 5 дечица, където и той беше един между тях. И още в началното обучение се виждаше, че той има огромно желание да се занимава с този спорт. Аз съм си същия. Никаква разлика няма и в нашето семейство. Ежедневието ни е едно и също. Не сме променени. Смятам, че това, което беше нужно като семейство, да застанем зад гърба на Григор и да постига неговите мечти, ние бяхме съпричастни. Му давахме тази възможност. Според мен това е едно от ключовите неща, които изигра за неговото развитие. Истината е, че бяхме се отдайни към него. И много хора, които около нас са помагали, които живеят в чужбина, имат сериозно отношение за неговото израстване. По-скоро трябва просто да се наслаждават на играта, която Григор показва, да няма чак толкова големи очаквания. Ако продължава да работи и се развива, естествено ще расте нагоре и ще нарадва всички нас. А пък неговите си лични мечти, само той си ги знае и ги следва. Това съм сигурен, че ги следва. Никога не забравяйте България, защото тя винаги е произвеждала и ще произвежда такива елитни спортисти като Григор. На всички зрители, на всички българи зад граница пожелавам да не пропускат възможността. Да не пропускат възможността, когато Григор и Цветана Пиронкова са близо около тяхните градове в Северна Америка, да направят всичко възможно да ги гледат. Това е голям шанс и да ги подкрепят. Да постигне мечтите си, Григор. Неговите мечти са и наши мечти. Казвам се Елизабет Данилова от град София, тенис клуб 1540, на 16 години съм. Спечелихме държавно отборно първенство до 18 години. На финала днеска спечелихме в решаващи двойки. Целите ми са някой ден да, дай Боже, да настигна Григор или Цвети. Да, успехите на Цвети и на Григор ни влияят мотивиращо и се учиме от тях и гледаме най-доброто от тях. Ми добре, удовлетворена най-вече и радостна, защото сега поне с отбора ще го отпразнуваме много добре. Благодаря за всички, които ще гледат това видео и се надявам някой ден да ни гледат и на големите екрани.